Дени, лата тук.
Колкото така. Ти си тук. Напред, Юг! Отваряй! Да, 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 да! Колко, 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 ето! Дени, ла, Дени, Дени, Дени! Ето, ето, ето да ни я върти! Дени, пия! Пак си човека! Ам, Дени! Йока, не, Йока! Дени! Стига, бе! Йос, приса! Дени, абе, не се засилвай към човека, запори му паста! Коко, леко по-назад, има хора отзад, така. Дени, още плес, Дени, леко плес. Макси, парай, Макси! Дани, широко, Дани! Давай напред, Дани, давай напред! Давай напред! Ари, Калуян, Калуян! Сам, сам, пусти се! Пас! Добре, да. Макси, Макси, близко! Мисля, да хваляй! Дени, Дени, тука да не се върчат! Дени, тука! Окей, само задържаме! Колко това не трябва да става? Иди паса вътре! Към него, колко? Ей, ето, постъпила е Кук! Ай, стъпила на три максима! При максима е Кук! Защо бързаш, бе? Какво гледам тук, бе? Добре, като я взема, дърпай дълбоко, за да ни опита се, да остане сам. Брато! Ей, Кука! Широко, Макси! Спокойно! Спокойно, Дани! Така, пак, спокойно, пак искай! Андрея, взем! Пак, пак! Аре, Дени, трябва да слезе в Денка! Колко да държаме? Кук, излез, излез, излез! Риба! Дени, далеч ти, Дени! Ай, това се едно съм раз, че! Ай, излез! Излез! Кука, излез! Хипи, излез, хипи, излез! Ай, е! Хипи! Още! Ей, Вилене! Ей, Вилене! Стига ми от подай, шалба, дясно е! Стига, Макси! Стига, там! Сам! Йока, много лесно, Йока! Дани, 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 Браво! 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 Ей, Филине! Вести се голата в терена и ми гледай само топката! Тео! Мини десен на си! Тео, десен защитник, хипки излез нападател. Дени, ти трябва нападател. Ай, да, Дани, виж какво става от едно закъснение.
Томие, в изближение тук на бекове, Томие! Иди ко мне, Хозяев! Хозяев! Аре, горите за имаме! Аре, зейте, момчета! Покойно! Покойно! Добре, дай граме! Дени, къде си? Дени! Дени! Свърши! Свърши! Знямата! Свърши! Тя свърши атаката! Те се разиграха в темпа! Отвори Томико, бе! Кой ще прося? Трябва да става. Сега само и всичко бягаш. Е, сега
Samo usta sjaj. A gdje se soba ti njenja, ajde! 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 Aksipka, da je slučaj, nek se nam te posao. Sam! Ajde, pijem veće, pijem kip tijela, kip tijela. Da, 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 da. Ajde me, kip tijele. Denka, Denka. Evo, ana mačka. Da, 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 Јока, ние от немаме топката и ти ме даваш пак, а ве земја да играем напред, бе. Как да направим атака? Струме, слез, струме. Аре, дай му я, не я буди. Ето потъча имаш. Убързо. Марто. Дай тога! Томи! И Томи! Намали скоростта! Само се внимай! Аз! Ей, Лиле! Аре, муш дяване! Остъпи, Стояне! Остъпи! Гледай напред! Юджи, влез дупката! Юджи! Ари Клопко! Ари краката! Колко тръгни, колко тръгни! Макси! Ари Клопко! Ела вратаря! Нога! Браво! Сам! Дай един да смени централния! Това е там, Илия! Викторе, качи се горе! Ари, дай сега, сега! Кипка, излез човека! Напред! Напред! Гледай, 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 Давай, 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 давай!
Максим, внимай! Отзад! Отзад!
Gore! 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 Зачек! Давай! Ты на вода ушел, да, ты же взял, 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 ты Йока, сте с още, Йока, сте с още! О, ма да, те са върху. Дени, тръгни, Дени! Тук там е! Широко! Напред! Иди, Туре! Юджи, остани там, Юджи! Виктор, влез от Туре! Топка, Мартине! Топка, Мартине! Виктора, от Катина можеш да я вземеш, като се избие. А, така! Помага, Андреев! Помага, Андреев, там! Мартине! Марти! Обърни се насаме! Е, Мартине! Там, като искаме, на къде играем? Не играем на тъча! Помага, Илия! Внимавай, два маса! Браво! Петрушев, Ивана сам да я вземе! Дай, Маша! Ивана сам! Идва! И към ти, маме! Или от друг трябва! Браво! Топка, гей! Браво! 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 Защо за него е? Давай! Давай! Втора! Браво, Андре! Поклон, Илия! Митрушев от Сапие! Давай, дългата! Юджи, задържаме! Тео, внимавай! Пускате бе! Пускате бе! Дай, мой номер, ти не бягай! Дай, мой номер, ти не бягай! Трибо, вижте бе! Трибо! Илия, на мен! Е, е, къл бе! Тръгва Йока! Йока, тръгва с нея! Отия! Попай, няма паса бе! Кълвяне, бягам при Макси! При Макси бягам! Макси, отстъпи навътре! Отстъпи! Камалта! Камалта, гей! Браво! Ай, Мартине! Ама тя ли ти е удобна? Аз не мога да я подам тая, бе. Защо я риташ? А? Казах ми търпеливо. Грибъл, намери човек. Дай, играй, Илия! Кълуяне вътре! Кълуяне, земя! Излезе Кълуяне напред да ти взе! Кълуяне, върни! Там! Идеально!
Ubaci Viktore, ni čini Andre, u sve top nazad sve nisu samo. I da. Ukriši Boris Krenata. Poklava ili ne, to gori neko, poklava. Dani, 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 mesti Dani, juči ti, Dani ne brze. Joka, pokaži se, Joka! Ali Dani imaš. Ne, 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 Andre, malo po gordičko. Hajde, će dojde mi peto, nema kako jasno da igra fudbal. Ilija! Na skora, Viktore, na skora! Viktor še podlipi! Sad! Давай! Обходи!
играй! Кой му иска? Или на среща! Браво, Викторе! Ако трябва за партия, за партия, бе! Давай! Давай! Бия, бия, бия! Телеграмска! Дай, дай, Марко, тук ще бе! Браво, Викторе! Браво, Викторе! Ето! Илия, Илия! Напред, Мишо, Дани, ще бе, Дани! Добро! Се срещам и не лава там! Те ще ми тръчат! Максим близо! Максим близо! Сам Илия! Идва вече! Спокойно! Спокойно Илия! Ми тръчат на крак! Запази я ми тръчат! Запази, ето го! Ето го! Ето го пукля! Ари те си! Коя не е лава? Присаме! Е, стриша ти ми се лава! Ариса! Гал ти мъж! Гал ти мъж! Само горе и ще качвам и аз малко да се сместим, а да спушат и добре. Аз мога вече и да не снимам. Аз ще ми пише, не мислиме второ. Ако ли покърни гащи и кисани? Мачо, не мислиме едито, второто е бати пародия. И сега пак иска гол да излиза, викам дара. Дисепционно излиза. Да.
Селе, тука няма всякъде, ще има дъпки. Чуваш ли? Ей, не чуваш как. Откъде значи бурди? Давай през нощта, той стоян за усе, че той ще отспи при нас и дигна температура, ама той завид беше 38,5. И ходи да го види за всеки съжилищната, че са в неделя да има да се върши. Добре, на че мая за да подкача, но само той се гол ходи. Той на училище по къц с нейлонови гащи. А той на училище така ходи. А той през деня да е студен, обикам се разгледа и да
Здравейте, Сос Пепер се обаждам Даниел Антон. Това е Бъртрак из Бълнчен за един ден. Да, добре ли да се получим? Добре. Добре, да, да, само да. Да се обадим. Добре. Хубав ден. Пак!
Его и след това я отпускам! Карата! Ело, близко, тело! Мишо, близко, Мишо! Може централе! Гледай! Гледайте хората! Иначе това не е футбол, ти не играеш топката. Бунга, внимавай! Бунга, внимавай! Топката нямам! Идва! Два гуга там! Два гуга, приля! Сам! Чакай! Чакай, мъпте да отвори! Чакай! Хайде! Лез тя долу! Не бързай! Викторе! Викторе! Къде е Илия? Ти къде трябва да си като тук Илия вътре? Ами нямате место аз, бе, сега ми спаве!
Това не е толкова ли трудно? А, слушай там колко писи, аз сега тяхния треньор. Не бе, не бе, играя горе с тези хора, бе. Айде, Андрей. Или я горе тръгвам. Въркай, на Илия. Почивай. Ей, защо отвърляли на там топката? За се върнеш ли? А? Пак, Илия, пак, да, Андреев! Чак да пука може ли? Чак да пука! Браво! Идва! Кой ли е там? Сам Илия, ари, ари, сам Илия, бе! Бързай, аз! Максим припука! Бързай, Илия! Покойно! Покойно! Браво! Още малко се служи Илия в дясно! Преди удар се служи още малко в дясно! Горе, Мартине! Дай игра, Митрушев! Илия, дай игра! Идва, Илия! Спокойно! Бързай, Велика! Спокойно, бе! Дайте се два-три пъти, ще дойде момента! И сега по-отлично как става! Ще там е! Давайте! Давайте, Торе! Майко, я не седне! Или? Браво! Почивай ти сега! Почивай, малко! Почивай! Къде отивам, бе? Илия ще даде игра! Браво! Илия, кай, задържи го! Илия, пробай го първо наляво няколко пъти! Не, той е бърз, няма да стане! Максим, по-близо пука! Бунга към Томито! Бягай назад! Браво, Илия, бягай! Близо! Андрея, за другата! Близо, бе! Близо, бе! Ана саме кога, ана саме ти е подадене, ако бягаш към него е. Дай до програм бързо. Идва. Не бързай. Браво. Андреве, ей, веднъж без топка избягай напред. Не ми я спирай после да се буташ 4 човека.
Всяка топка получава с гръб към тяхната врата. Браво, Мартине! Шест! Митрушев ще тръгне! Шест! Митрушев ще тръгне! Саме Андреве! Томи, гледай движението на бека, Томи! Спокойно! Спокойно! Томи! Ами за това случай, дайте ми справиш от тия. Служи съм за дълга. Отивам, поглеждам като последната стъпка, къде е бекне, като е слушал бекне хоп, намахвам и отдавам гол. Играй са. Шалима. Хук навътре. Хук навътре. Той е по-близо човека. Топта ги, топта ги! Максим, браво, браво, Гунга! Стой там! Случай да се върне ли Мартин? Толкова голяма подготовка направи, че... Томи! Малко по-бързо! Коле! Добре си, поклани! Поклани!
Андрей, потри по догоре! Дай Викторе! Добър ден, снимам матч. Подпуска съм, да. Че ай след малко ще звъним.
Сега какво е опъна ли? Ударите по шобините ли? Не, кажи, че е така. Виж. Какво че е така? Не. Или е по-бързо! Половина даже. Да. Еми те ми казаха, че ще ми се обадите. Ако трябва, аз като съм вкъщи да ви звънна. Давай, Виктор, е бомбата. Добре. Аз да, после съм вкъщи. Thank you.
Кой от нас хоче за кара? Ни на два пъти не може. Да? Рекламът се сигне, ево, тебе. Я да ви. Поставя!
Абе, ти лега съм, бе, господа. Абе, защо бягаме назад, Тамин? Микрушев! Искам да ги на топките, бе! Защо бягаме назад? Ния, Ивелина, Фукс, Кауян, Андре. Има скорост. Да къснеш за първо не му си скорост. Готов да бягаш към централната решетка. Покроен. Да, не ли на кръг, бе? Саме ли? Ай! Браво! Саша, бягай горе! Бягай се, ще напред! Ти, сам беше. Спокойно е, Борисов, спокойно, няма страшно. Спокойно сте и това, че... Тяна, ти тяна на Арзаш! Покрай ми Сашка! Браво, Борисе! Гледай си гърба, Борисе! Едина! Едина! Към товито човек! Изпускайте! Сам! Сам! Спокойно! Сам! Висне! Браво! Не ти търси! Забим за Сашка! Браво, Борисе! Максим, ти си сам, защо има паз, бе, Максим? Максим, ти си сам, защо има паз? Нищо и лика, дай му ръка, момчето, браво! А, сега дай на бедачка. Какво ми викни, бе? Ибо! Браво! Борисе, внимай! Габер, неделя ти е! Отстъпи е Габер, гледай на Борис човека! Давай, Томи, зе! Томи, зе! Виж, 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 виж! Само е, сурка ми ви потрушах сам! Виж го! Виж, он ще поти каза! Да махвам и само е, сурка ми ви потрушах сам! Да, Ангел, до това! Браво, Габер, давай да ме трябва, че очакваш. Браво, Саша! Отрушим за бъде! Браво, Илия! Добави топката, подаве! Подаве на топци! Браво! Браво! Come on,
Лицата! Айде, Ангел! Ти не коридора и гръжа! Наша човека! Дрибъл! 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 Давай, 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 давай,